Hotspot. Hotspot. Фен ли си на здрача? Не, ми не много. Изгледах сега второто, още не съм гледал третата. Така ли? Да. Добре, кажи кога ще поздравиш. Моисей е там, между другото, и те чака. Аре, ми да, той трябва ми да поканите. Да. Ми... Кога ще поздравиш тази вечер? Ми аз не познавам много мои приятели, които са фенове на здрача, ама... Привет, някой си. Това гаджето ли? Не, приятък. Кога ще пожелаеш? Ми да си изкепи на седата, защото е разочарован от третата. Така ли? Да, да. Hotspot. Hotspot.